Трябва ли да има референдум? Категорично не. Няма как да се случи. Категорично да. Трябва да има референдум по юридически и демократични причини. Швеция отдавна отговаря на всички критерии. Да не би да бият с къмшик Швеция да влезе в еврозоната. Утре, ако при някакво злощастно стечение на обстоятелствата, героите, които ми проповядват от Москва и Казан, може да ни вкарат в някаква беля, но трудно ще ни извадат от еврозоната. И живеем европейски живот, а не живот, който е подобен на тези, дето влачат тоалетните чинии по казахстанските степи. Катастрофата 1997 година, която не ви обвинявам за нея, но сте участвал в правителството, което направи. Вашето правителство приватизира България. Някои добре се настаниха сред приватизацията. Почти всички диктатури в света почват с референдуми. Швейцария е много диктатура страна. Тя прави референдуми по няколко на година. За ваше успокоение, примерно, еврозоната не пречи един Фицо да управлява Словакия. Така че вашите хора ще имат политическия шанс да се залепат за Съветския съюз. На босия цървулите ще вземат.